Здравейте хора, днеска ще играем новия апдейт на Fortnite. И сега ще заредим, за да го разгледаме. И хора, вече заредихме в играта и трябва да правим нещо преди да... трябва да правим нещо. Аз съм с моите приятели в момента. Това трябва да го взривим нещо. Стреляй топките! Дейм, смисъл, тия работи са доста здрави. Това нещо... то е направено по-скоро всички да го правим и затова имат някакво супер много HP. Остават между другото 44 секунди. Така че... Мен ма бият! Бро... Мисъл... Аз съм Топки. Fortnite топки... Оп! То тук има други кораби. И тях ли трябва да победим? Вижте земята! Да. Земята. Да. В смисъл, аз живея в Crime City. В смисъл. Аз живея в Fortnite. О, what the fuck? Какъв беше това лак? О, започва! Започва, брота. Yes. Окей. Ей, ето. Бро, ще ме разбият топките на кораба, казвам. Окей. То това е безкрай. То тук вече не мисля, че... Тук е безкрайно. Това за стрелянето. Аз не Как? ме стрелям. Какво? Ами... Не знам. Мисля, всичко изчезна. О! Така. Blue leader. Blue 3. Синьо 3. Черен ли ви е крама? Черен? Да. Охо! И чакайте, стойте! Тихо, това е трейлър. Това е трейлър, малко, брота. Бате, куда... Та. An unlikely band of heroes posing a TIE fighter pilots and their Captain X-Wing capture... Бро, аз не мога да чета, мисля, аз чета с някакъв акцент. Мисля, хора, можете да го прочетете това, което пише. Да, смисъл... Това е просто игра. Бро, it's not that serious. Oh, what the hell. Ти снимаш ли го? В момента снимам. О, то се взриви. Брото се взриви. Това е на Дарт Вейдър, бро. Его. Те отиват в това. Тая звезда ли беше? Окей. Вау, actually... О, ето мамен! Сатуро Годжо! То за всеки е различно. На всеки дадито! Бро, окей, ето тук слизаме. Дайте. Ой, добре. Ко правим сега? Тук май грабим. О, чакайте, вземете костюм. Опа. И сега ко правя? О, чакай, трябва да взема оръжие. Стой малко. Ти ще бъдеш така. Не, моля, ти ще бъдеш затворена. Да. Как може да... Давай сега. Не. Мисля, че трябва... О, вижте го това. Това е много яко. Аз съм Сатуро Годжо! Не, виж го това. Това е като някаква количка. Нищо не прави, брат. What the fuck, чули звука? Ти ли го купи? By the way, ти ли го купи танца? Не, Бождар го купи и той. Мисъл, what the hell? Бро, добре. Хора, дръжте се нормално. Смисъл. Аз го имам. Давайте, идвайте. Дръжте се нормално. Мони. Окей. Бате, върви много бавно.
Не, вие вървите нормално, бавно. Мисля, че трябва да сме горе, защото... Да, горе сме. И здравейте! Какво става, колеги? И един умрук. Иначе на нас Да, трябваше един да... Ама ти си затворника. Чай, има един червен. Аз съм затворника. Трябваше да бъде. Да, не, има един червен. Да, бягай, бягай. Има един червен, който е... затворника. Кой е затворник? Всички. Ама кой е затворник в момента? О! Дай, би. Това има доста HP, окей. А не, от всички страни трябва да разрушим. Дай, бягай! Аре, бе, бро! На! By the way, наистина останах с шапка. В смисъл... Аз бях безкрайно нещо. Дай! Чай да проверя. Дали записвам. Какво? То скинете ми, що е. Никакъв скин нямам, аз съм... трупър. Айде! Окей, пак нормално. Здрасти, колеги. Ко правиш? Джон? Джон? Тук има стола, Бождара. Къде? Ще стола. Да, окей, дай. Но ми харесва механиката. Механиката. Вие Механиката. къде сте? Механиката. Вие кой? Чакай. Бате, виж коя? О! Ето ги всички! Ето ги всичките! Белите. Трупарите. Ето тук сме, май. О, виж го! Пили! Да се съберем. Вие Някой тук е отворил син чест. Мисъл, то ще ни показва на къде. О, виж! Джон! Джонс. Джонзи! Джонзи. Вие къде сте? Bro's geared up. О, Бождара, да се задева се. Кой говори? Това ли е гласа? Чакай, това ли е гласът на Пили? Брото избяга. Вижте, има и горе. Това сме всички. Ето и е Хоуп. Гледай, тая е сината. Мисля, че трябва да ги следваме. Бро, активирай. Бро, какво ни гледаш? Активирай! Вие как имате оръжия? Да, ето ги. И Елевън. Стреляй го. Мисля, че сега ще ни на... О, има и такива. Има и по-хубави. Не, чакай! Взимам това. Мисля, че това ще бъде по-добре. Няма значение. Аз ще бъда като класика Саутрай. Мисля... Окей, стелт мод. Окей, да. Сега пак не трябва да ни забележат. Бро! Какъв толкова смет? В смисъл, точно при мен ни избухна. Кой ги взривява тия неща, бе? Ние. Аз съм най-отпред. By the way, преди имаше такъв евент, в който май взривявахме това нещо. Ама не си спомням кога беше. Кой чаптър, кой сезон. Да, верно. Сигурно е бил як, аз тогава не съм играл. Първият ми евент, не може да го спомня. Кой беше? Аз мисля, че вие доста изоставахте. О, тук се бием! Тук. Аз ги имам и двете. Ето, бро, смисъл. Какво е това? За момент ни бъгна всичките. Не знам. Дайте първо евента. What the fuck, bro? Буквално в момента гледам някакво бро, от което игра... Охо. О, бро! Вижте! Дайте да гледаме. What the fuck? Виж го, брото. Той иска да ни убие. Не, това е Пили. Не, този.
Не знам кой е този. И от другата страна. Имам смисъл. Много сме спокойни. What the hell? Смисъл... Брото го нокнаха. Бати! Ме залетна! Къде отиде? Не мога да стрелям. В смисъл, има едно бро, защо има някой, който е играл телефон. Има някой, който е играл телефон и буквално супер... Ама не може ли и ние при тях? О, гледай! Те са направени демидж. Кой говори, бро? Мисля, че имаме хакер тука. Бро, смисъл... Дайте, на тук сме! Джони! We gotta go, да, добре. Не! Ето, бро! Виж на къде ходят братата. Вече ги стреляме! Да, аз съм малко зле. Бро, какво е това оръжие? Смисъл... Бате! Стрелят ме! На. Да бе! То не може да видим къде е Джони, тая Хоуп. Аз следвам и двамата, и Джони, и Хоуп. This way, come on, nigger! Опа. Окей. А как ще отидем до там? О! What the fuck? Смисъл? Има някакъв, който лаква на гъс. Смисъл анимация. Ето тук! Отгоре има някакви неща, които трябва да цепим. Окей, let's go. Дай. Epic, в момента според мен Epic Games готвят. За сега. Аз мисля, че в момента Epic Games направо бъгва. Да, на теб ти бъгва само. Виждам те, Мони! За теб съм! Буквално ти си Годжо. Ти си единственото Годжо. Не, ама то не... Не, трябва да ги убием. Че, какво? Ей там. Не! Когато дойдат тия шипове, трябва да ги взривим. Гледай ги те с брота. Тия ги харесвам. Винаги съм искал да карам едно такова. What the hell, бра? Бате, пак умрях! Ревайв! Мони! Не! Всички! Бро, всички сме нокнати! Мони, аз съм... Окей. Смисъл... Окей. Не знам, някаква магическа сила ни нокна. И някаква магическа сила ни оправи. Аз си мислех, че ще караме кораби през този евент, а ние сме малко като... Къде си? Дарт Вейдър, според мен ще дойде. Бождар трябва да дойде при нас. Бождар, ти къде си? Да. Ами аз танцувам с някакви брота. Идва. Чакай. Кой? Гиат! Погледнете. Гията на... Това помислих, че е доктор Дум, actually. Ей, чакай, има някакъв... Има някакво бро, което просто гледа гията. Бождаре, ла. Аз не съм гейняда. Бождаре, ла. Къде си? В смисъл, аз не знам къде си. Отстрани съм. Ейй! В смисъл, според Дани, Митко, според теб има ли... Ама, чакай, виж къде е Джонси, той е някъде нагоре. Мисля, че трябва да отидем. Ето. Окей, телепортира ни просто. Взимайте кораб. Може да вземем кораб? Не можем. Мисля, че просто... Не! Моя
prediction е, ако тук ще излезе нещо, ще бъде ония робот. И всички замръзнахме, смисъл. Ще дойде ония робот, розовия... Бро, ето, Дарт Вейдър, I hope you come. Ония робот ще излезе. No, I'm your father. Бождаре, къде No. си? Oh, what the fuck? Някой ни... бро, бротото ни е някакъв голям магнит, смисъл. What the fuck, Бождаре, къде си? Това Кейсо ли беше, който ни взе оръжията? Аз не знам. Бождаре, ето. Да. Да, окей. Бро, what the fuck? Бро, какви са тия бъгави сървъри? Мога да проверя дали... Мисъл... Бождаре. Получи ми един кораб. Поне съм Я? Бождаре. Не! Чакай! Бождаре. Ето ги бротата! Чакай малко, чакай. Не, аз... Бро, не може да ни направи анимацията! Ето! Не! О, не! Бро, кой ни взе? В смисъл, нещо стана. Кой е малта пим? Това ли е лайф евента? Това е един от тъпите лайф евентове. Има още нещо. Само тримата! Не, само 4 сме. Нещо ще излезе оттам. Мисля, че нещо ще излезе оттам. Буквално само 4 сме. What? Какво? Мисля, че нещо се бъгна анимацията. В смисъл... Хора, може да гледате на някой друг, някакъв стрим, за да видите какво стана. Но, да, нещо при нас стана. В смисъл... Бъгна при нас, ако не видя колко бъгав е нашия сървър. Аз ви казах, че има някакъв хакер, ама вие не ми повярвахте. Да. Ето ги бротата! Ето! Не! Чакай! Стрелят! Аз си помислих, че ще стреля това нещо. Dead Star. Ние сме 4, by the way, ние сме само 4. Вау. И това са някакви отломки. That is not good. Той бе... what the fuck? What the fuck това? Чаптър 1 сезон 10 ли беше това? Бро, как си го нацелила по този начин, този скин? Смисъл. We got the power. Имаме силата. I think we got the power. Смисъл. Стой, тихо. Не знам. Смисъл? What the fuck? Супермен. Бро. Смисъл малко... Мисля, че Супермен малко... Да. Чакай. Ама, хора, вие видяхте ли мапа? Той беше като Chapter 3, Chapter 2 сезон мапа. Дали ще се преобърне? Дали... Chapter 3 сезон 2 или Chapter 2? Не мисля, че ще се преобърне... Чай малко за 5 часа ли? След 5 часа, в смисъл... Да. Хора, това беше евента. Надявам се да ви е харесал и чао!